духа, казва ни Словото, тогава излизаха при него. Те отиваха при него. Защо? Какво Слово говореше? Какво беше неговото благовестие? Казва, покайте се, защото наближи небесното царство. Покайте се. И когато ти благовестваш и си облякан със същия тоя дух, Божий дух, ти казваш на хората, покайте се, защото Божието царство наближи. И казва в 7 стих, рож бих кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Вижте, идещия гняв започна да се излива. Помните ли, аз ви разказах съня, в който Бог точно и ясно ни предупреди, че ако не махнем идолите си и до кога ще го разгневяваме? Божия гняв се излива. И вижте, това е началото. Но казва, духа, който беше в Йоан Кръстител, какво казва Словото в Юил? А в последни дни ще излея духа си на всяка твар. И синовете ви, и дъщерите ви ще пророкуват, и старците ви ще сънуват сънища. Вижте, това е последното време и същия този дух, Святия Дух се излива върху всяка твар. Защо? За да има покаяние, защото Небесното царство наближи и ние сме предупредени от същия този дух, че иде Божия гняв. И кои ще го избегнат? Тези, които, казва в 8 стих, пренасяйте плодове достойни за покаяние. Затова пренасяйте плодове достойни за покаяние. За да избегнем този гняв. И тези, които се покаят и чуят този зов на този благовестителски глас, защото казва Словото, това е глас. Това е глас на Святия Бог, който все още призовава човеците като за последно. Покайте се, защото Небесното царство наближи, за да избегнете идещия гняв. И другия благовестител пък Филип, четем в Деяния на апостолите. Филип слезе в град Самария и проповядваше какво? Христос. Христос, Месията, помазаника. Живия Господ Исус Христос. Какво е нашето благовестие днес? Не благовествай само с устата си, благовествай с живота си, благовествай с всичко в теб. Благовествай Христос. Благовестието е, че ние бяхме толкова мръсни, умърсени в греховете си, че ние имахме нужда да застанем и да се покаем, да се умием и очистим. И нашето покаяние няма как да стане без да разпознаем какви бяхме, какви сме били, че толкова мръсни, че трябваше единствено Божия Син Исус Христос да дойде като истинската жертва, да умре на кръста заради нашите грехове и чрез вяра в Него ние получаваме оправдание, че Той възкръсна от смъртта и всеки, който повярва в Него, да не умре, но за да живее с Него вечно. Това е благовестието на Филип пък. Той каза, той проповядваше Христос. И вижте какво става. И множествата единодушно внимаваха в това, което Филип им говореше. И той, докато говореше всичко това, като слушаха всичко и виждаха знаменията, които вършеше, защото нечистите духове, като викаха със силен глас, излизаха от мнозина обладани от тях. И мнозина парализирани и куци бяха
изцелени, така че настана голяма радост в онзи град. Когато ти благовестваш Христос, това те очаква. Радост за целия град. Как благовестваш Христос? Аз искам този дух. И този дух е върху всеки един от нас, който е приел Господ Исус Христос и Христос живее в него. Когато проповядваш Христос, Духът започва да върши своята работа. Парализирани стават от количките. Умрели възкръсват. Болни се изцеляват, а пък нечистите духове започват с висок глас и спещени да излизат навън. Поради помазанието. Поради помазанието. Поради Божия дух, който е в нас. Аз искам това помазание. Аз искам този живот, истинския живот. И се моля за всеки един от нас, наистина да бъдем такива благовестители. Защото хората, когато говориш с тях, Христос, им благовестваш, те да се покайват под Божието помазание, да изповядват греховете си и да приемат освобождение, сила чрез Святия Дух и Святия Дух да ги изпълва, както на Петдесятница слезе и ги изпълни и всички започнаха да говорят езици и огън, защото, вижте, посланието на Йоан Кръстител беше: той ще ви кръсти със Святия Дух и с огън. Святия Дух и огън. Аз искам това. И го искам не само за мен. Аз го искам за всички мои брати и сестри. Защото само така ще победим Сатана. Чрез Святия Дух и огън. Святия Дух и огън. Амин. Искайте огъня на Святия Дух. Халелуя. Това исках да споделя.